Продължаваме разговора с Роси Бакалова. Очакваме въпросите и мненията ви на телефона в студиото 975-2555 или във Фейсбук на Откровено. Роси, какво е тук? Пак си ни приготвила нещо да ни покажеш? Показва го ти. Добре. Това е какво е? Това е карбон или въглища, които се продават във всяка една църковна магазин. Да. Или във всяка една черква. А това, което държиш в ръката, е кадилница. Това е един от прекрасните, елементарни, прости и много ефективни методи за изчистване на къщата. Вътре ли го слагам? Вътре го слагаш, палваш го първо. Значи Да. той пука така, защото е специално, за да може дълго да гори. Слагаш го вътре и върху него се слагат билки. Така. От билките какво? Каквото имате на двора или примерно бял равнец, примерно салвия или градински чай. Да. Можете дори глухарче да сложите. И то върши работа. Суха билка, разбира се. Или каквото имате за чай. Лавандула. Няма значение. Можете тамян да сложите. Аз слагам обикновено с тамян, защото ми е по-лесно. Слагам го, той не се много така. И с това се върви и се опушва, нали, цялата стая. И става прекрасно. Атмосферата се сменя. След гости просто съветвам да се чисти. Много ти благодаря. Където има малки деца и бебета, те са много чувствителни. Тъй като времето ни напредва, да продължим на тема рейки. Да, добре. Какво е рейки на кратко Рейки е казано? енергийно лечение. Лечение на различни видове болести. Видови болести, да. И то се изпълнява в първия си вариант, в така първоначалната степен, която за да могат хората да повярват, че те носят тази лечебна енергия, защото всеки е божествен произход има. Да. Значи ние носим по една частичка от това, да му казваме Господ, от общия ни Творец. Да. И следователно ние имаме неговите качества. Всичките качества. Можем да ги проявим при едно единствено условие. Ако сме в хармонично трептение или в резонанс с енергията, която се нарича любов. Енергията на създаването, на творенията е любов. И ако ние успеем по някакъв начин да се хармонизираме, да достигнем до това, оттам нататък стават чудесата. Да. Просто е невероятно, разбирате ли? Може ли с рейки да бъде спряно кръвотечение, свалена температура, излекувано главоболие, грип, настинка? Да, разбира се, елементарно. Да, разбира се, всеки може. Майката какво прави, когато детето не се чувства добре? Ми гушва го. Гушка го, да. Гушка го. И детето какво? Престава да плаче, сваля температурата. Да. Нали? Ето по същия начин и това работи. Това е енергия, която ние имаме. Нашия, айде да го наречем висш аз, т.е. ние сме една като матрешка, така, произведение на общия ни Творец. Имаме много тела. И обикновено енергията, с която работи рейки, е канализирана по специален начин и тя може да твори добри неща. Т.е. тя е с положителен знак за човек. Да. И е нито отрицателна, нито положителна. Не може да я наречем, нали, както електричеството, дали е там катиони течат, дали аниони. Не, тя е нулевата енергия. На времето, когато зададах въпроса на физиците в университета, ги разпитвах за разни неща. Най-вече ги питах, кажете ми случайността какво е. Казват, няма случайност. Да. И ми обясниха, попитаха ме някои работи и ми казаха за числата. Положително, питах ги дали има антисветове. Те казаха, разбира се, че има. Щом ние сме положителни, има и другото. И Господ е по средата. Викам, моля, в онези времена, 80-та година, каза, Господ е вика в нулата. Точката, в която става превъртането на чакрите, например. Сега всички знаят какво е чакра. Нали? Енергийни вихри, които на определени места някъде са по-силни. Имаме ужасно много чакри. Според източните учени 144 хиляди чакри. Да. Обаче главните са 7. Значи първата чакра е първата чакра на живота. Втората чакра, разположена тук под пъпа на сантиметър и нещо, която е така наречената сексуална чакра. Третата чакра е слънчевия сплит. Когато нас не е лошо, какво не правим? Свиваме се, получаваме болки. Така, атаките са обикновено първа, втора, трета чакра. От тук се изтегля енергия. От когато се качи енергията или светоусещането, или любовта, която идва от сърцето, оттам нататък хората стават неуязвими за атаки на по-ниските чакри. Следователно, ако ние сме сърдечни, открити, и мислим положително, действително, говорим положително и постъпваме положително според собствената ни ценностна система, нещата ще са окей. Ние ще сме хармонизирани. Роси. Рейкито докосва ръката. Първата система е това.
Предавам ти любов. Благодаря ти за нея. Да я предадем и на нашите зрители с едно хубаво пожелание на финала на нашия разговор, тъй като, за съжаление, времето ни много бързо мина. Желая им много радост да има в живота им, защото радостта е основата на доброто здраве и на доброто светоусещане. Много ти благодаря, Роси, да ти се връща умножено. Благодаря и на тях.